Дори един час прекаран в Италия, без значение в коя област, наситена с кулинарни шедьоври, изискан вкус, емоционални хора и богата култура е достатъчен да ви пристрасти към изкушенията, плъзгащи се елегантно по територията във формата на бутуш. Дори чуждестранните посетители признават достоинствата на страната и твърдят, че Италия е сън, който се завръща при хората до края на живота им. Ако сега се будите от хубав сън, можете да разтъркате очи и да помечтаете за красотите на Югоизточна Италия и филмите, заснети в красивите местности на Пулия. Част от тях вече видяха зрителите на четвъртото издание на фестивала на италианското кино, който продължава до петък в София. Вчера голямата звезда на италианското кино Орнела Мути се срещна с българските си почитатели, а ние посрещаме с бонджорно нашите гости Едуардо Инспире, Челесте Касаро и Нико Чисарола, които са вече в студиото с превода. Ще ни помага Ралица Генова. Добро утро. Бонджорно. Come stai? Как сте? Molto bene, grazie. Добро. Точно така? Добро. Very good. Very good. Какви са впечатленията ви? Вече няколко дни продължава фестивала. What are your impressions from the first days of the festival? Very good impression. Много са добри. The welcoming was very warm and the people were very nice and като цяло ни посрещнаха много топло, хората са много приятни, филмите, хората ги интересуваха. Я да поразучи малко за вас. Вие като италянец ли се определяте? Говорите 6 езика. Какъв сте всъщност по происход? Май сте австриец. Six languages, but you're born in Austria. How do you define yourself? I'm a European, аз съм европеец, италянец. This is the beauty of Europe. Това е красотата на Европа. From Bari to, сега летяхме от Бари до София. Underneath they spoke Albanian, Macedonian, Italian, и по пътя чухме албански, македонски, български, английски. Това е Европа. Защо е важно за българите да познават не само красотата, но и диалектите, чара на Италия? Вие намирате ли прилики? Защото ние много често казваме и ние сме южняци, и вие сте южняци. Why should Bulgarians know about southern Italy, the dialects, the difference of the regions? But maybe we stay the same parallel, no? Може да се прекараме един паралел, тоест. And we stay in Europe. And we have the, казваме Европа, the sea, the union, имаме the continent, Russian, общ съюз, Union Sovietica, Italia, Europe. For me it's interesting to go around. За мен всяко място е интересно. I made movie for go around the world. Правил съм филми за пътешествията по света. For me when I made movie it's interesting, but the best for me is when I go around and show the movie in the world. За мен е интересно, когато ходя и показвам на хората света. Какво ще покажете в София? What will we show in Sofia? Qual è la tua impressione di Sofia? Ma mi sembra una città in grande fermento. E poi siamo arrivati da poco, ma l'impressione special cinema comunque di gente molto vitale, molto curiosa. I have the impression of a very vital and a vital city and people are very interested хората се интересуват от новите неща. I like it very much. Наистина ми харесва. Вие всъщност в момента участвате май в двата филма на хората около вас, ако не бъркам, нали така? Челесте, you are participating in both the movies. Sei attrice in tutti e due i film? Sì, sono attrice nel film di Nico Cirasola, ma è una piccolissima parte. I have a small part in Nico Cirasola. Има малка роля в филма на Нико Чирасола, но много важна. E poi sono attrice nel film di Edoardo Winspier. And she's a protagonist of my film. Главния герой съм на филма на Едуардо Уинспир, всъщност тя е моя съпруга. Нека да попитаме, защо е важно не просто в тази област на Италия да се снимат филми, доколкото знам, тя силно развива своето кинопроизводство, но да показва действително, натурално това, което хората живеят, което усещат, чувстват в токчето на бутуша на Италия. To show the southern Italy life, why is it important people to know how people live there? But I think art, cinema is изкуството, киното е средство to let people know how
how people how other people live differently. Да показваме на хората по какъв различен начин другите живеят. And Italy is a nation and a continent in itself because it's very complex. We have a lot of differences between our regions. Италия и страна и континент има много различни региони в Италия. The north of Italy is in the same level of France and the south of Italy is same level of Tunisia. So един вид северна Италия е по-близо до Франция, пък южна до Тунис. То се усеща и разликата в различните области и региони на Италия, дори в начина на облекло и поведение. The difference for sure is felt. But for me it's very important that you create the emotion when you make movie, no? За мен движението във филма му е важно. Because the story maybe is the same in every part of the world. Една история може да е еднаква във всяка част на света. You have same story of the contrast, you have the same story of the love, контрасти на любов. In every part of the world. Във всяка част на света тя е. But it's interesting how you show this. Но интересно как го показвате. The story at the same time it's possible that you created the new emotion. И в същото време как е възможно да създадете нова емоция? Е, вие какъв подход избрахте? Мисля, че не е най-традиционният да покажете може би първата голяма звезда на италианското кино, първият секс символ Руди Валентино. You have chosen to show the first sex symbol of Italian Руди Валентино. But it's the sex symbol in the world. Да, в световен план. Italy, той е роден в Италия. It's interesting because you have the boy, young boy that's born in Italy, the South Italy, arrived in the United States. Момче от Южна Италия запристига в Щатите. And only in 6 years is the first star in the world. И за 6 години става суперзвездата в света. In 1920 20-те години на 20-ти век. Умира много млад на 31 години доколкото. Руди Валентино is more interesting and more popular than Charlie Chaplin. Той става тогава по-известен дори от Чарли Чаплин. Then Griffith and is the first star in the world. И първата звезда. You invented the star system. Тоест той полага началото. Друг голям секс символ сега е тук в България по повод четвъртото издание на фестивала. Another sex symbol, Ornella Muti is also here for the festival. Какви други лица ще видят хората, които се интересуват от италианско кино в София? Who else like famous actors will we see? И хора на киното въобще, не само актьори. Here in the festival. In the festival. What important people? Ornella Muti, for Ornella Muti Celeste and Celeste. Of course. Ornella and Celeste. Celeste stay in two movies, no? Yeah, Ornella Celeste Muti. Celeste участва в два филма. Ornella Muti is... Ornella Muti is the is fantastic Ornella Muti, разбира се, exceptional actress. Celeste Cacciari is the best Italian actress now. Актриса, но Celeste пък е най-добрата в момента италианска. Актриса, ето бих казал, ти си най-добрата, нали така? And not because they are, but your face, no, you look. Не точно Mediterranean, средиземноморска красота, да. South Italy, erotic, sex symbol, no? Sexy, okay, erotic. Има и някаква. Я ми кажете, вие всички живеете в тази част на Италия, която аз съм имал удоволствието да посещавам. Нали? Това са едни прекрасни трули в Алба Робео, не само бари, вие споменахте изобщо. Има ли някаква тайна и някакъв код, който само вие си го знаете и 50 филма да се направят, те не могат да разкрият специфичния начин на живот, който вие водите там? You all live in southern Italy, but is there any secret behind the specificity of life in southern Italy? Viviamo tutti in Italia del Sud, ma c'è qualcosa di speciale nel vivere ed essere dell'Italia italiana del Sud? Ma sicuramente è speciale. Speciale perché lo vedo negli occhi delle persone che arrivano da noi che la considerano una terra speciale. For us is normal. I see the something special in the eyes of the people looking at us at our country. Всъщност виждам нещо специално в очите на другите хора, които поглеждат към нашата страна.
For me it's the sun and the lights. The man, the and sun? The life. Lights. Come si dice? Нека да кажем няколко думи обаче и за филма на Едуардо. Не знам дали вече хората са го видели в прожекцията. Сходната съдба се казва за едно такова измислено място. То реално си съществува, но поне името на градчето, Дисперата, е измислено. Let's talk about your movie. The name of the city is Disperata. Disperata, yes. It's a very poor southern Italian village. Много малко бедно. The inspiration was Южна Италия. To make a fresco about my village. I live вдъхновението ми беше Депреса. Да предам селото, в което аз съм израснал и живял. And I wanted to describe a community. Да опиша самата общност. Despite all problems, emigration, въпреки всички проблеми, корупция, емиграция. They stuck together and they have dreams. Как хората са заедно, имат мечти. Especially is the relation between a mayor, the mayor of the village, става дума за отношението между кмета на селото и двама престъпници. Teaches literature and poetry in prison. Кмета обучава литература и поезия. И поезия в затвора. Epiphany to this discovery, the bandits discover beauty. И по този начин им помага да открият красотата. That's and my wife is a city councilor. Съпруга е общински съветник, много честен, and she despises all Italian machos of the village. И мрази всички италиански мачота в общностите. Благодарим ви много. Благодарим Thank you very much. Желаем ви приятен престой в България. Дано и вие да пооткриете нещо за нашата култура, пък и кино. И ние се опитваме малко по малко да вървим там, където вие вече сте оттъпкали пътеките.